И така, уважаеми зрители, отиваме сега към видеото, за което ви заговорих в началото на предаването. Находка в социалните медии от една от секциите с видеонаблюдение, знаете, членове на комисия са заснети как дописват бюлетини във врачанското село Малорад. Когато членовете на комисията си мислят, че камерата не работи, пише потребител във Фейсбук и споделя видеото. На него се вижда как член на комисията взима тестес бюлетини и започва да ги поправя с химикалка. Това е цялото описание на потребителя, който споделя видеото от конкретната секция в село Малорад, като има и цял текст с самия диалог, който тече между членовете на секционната избирателна комисия. Нека да го видим обаче. Чакайте малко, Моника, да си почине. Пий вода, иди до туалетна, измий си очите. Оставям на вас да си коментирате и да анализирате това, което видяхте. Сега продължаваме същата тази тема с Марио Русинов от Обединение за честни избори, които са се натъкнали на контролирано извозване на гласоподаватели, агитация от секционните избирателни комисии. Здравейте, господин Русинов. Не знам дали имахте възможността да видите видеото, което излучихме преди секунди буквално от една избирателна секция в село Малорад. Здравейте, да, имах възможност даже да го гледам още сутринта преди студиото. Всъщност, симптоматично видео. Наистина такива неща знаем, че се случват по малките населени места и е наистина ценно да се хванат на камера, за да се види и да се обективизира това усещане, че нали се надписват, особено в частта за преференциите. Много често всъщност секционните избирателни комисии не подправят самата бюлетина в частта и за коя партия е гласувано, а по-скоро за преференции. Какво следва от тук нататък да направят правоохранителните органи и разследващите органи? Какво би следвало да се случи след появата на едно такова видео? Факт е, публикувано е, скорострелно се разпространява в социалните медии. Няма как да се изпусне от погледа на властта във всичките и смисли. Това, което трябва да направят в момента институциите, е прокуратурата да се самосезира и да разпита всички членове на секционни избирателни комисии. Те по наказателния кодекс са длъжностни лица и носят наказателна отговорност за това, което правят. А също така е редно да се разпитат и така гласоподаватели, които са гласували в секцията, за да се разбере какъв е контекста.
и същевременно могат да се използват и статистически данни, които те нямат в съда аргументационна сила, но могат да дадат доста добра представа всъщност какво се е случило, за кого се е гласувало и къде има отклонения, които не могат да се обяснят с нормално гласуване. Има такава намеса от страна на секционните представителите на секционна избирателна комисия. Сега, ако имаше машинно гласуване, подобно явление, което наблюдаваме в това видео, щеше ли да съществува според вас? Според мен не. Ние от Обединение за честни избори сме така привърженици на машинното гласуване. Първо, заради такъв тип манипулации на изборите, те просто отпаднаха. А и също така да кажем, изборният процес протича много по-лесно. Вече щяхме да имаме всички данни, къде как се гласува. Нямаше да има стояне цяла нощ на представители на секционни избирателни комисии в Арена Армеец. Вечно припаднали хора в изборната нощ, заради това чакат на опашки и така нататък. Такъв тип пренаписвания няма как да се случат с машините. По отношение на казуса с машините, какво бихте казали? Ще има машини за балотажа. Това заявиха от Върховният административен съд. Същевременно обаче решението на ЦИК за отмяната на машините на първия тур е законосъобразно. Ами честно казано, очаквахме, че машините между първи и втори тур ще се върнат. Това, което обаче трябва да кажем е, че към момента, понеже всички политически играчи се упражниха на тема дали те са сигурни или не са сигурни, дали може да се откраднат гласове с тях с пипане на кодове и така нататък, това, което стана на практика е, че една немалка част от избирателите допълнително загубиха доверие в изборния процес, което е изключително вредно. Не знам от тук насетне как ще се върне доверието в машините от страна на тези избиратели, които са отказани. Просто защото един ден политическите играчи казват, те са хакнати, в другия ден съда казва, няма проблем и всичко е законосъобразно. Това е най-страшното. Не че технологиите могат да се манипулират. Разбрах тезата ви. Кажете ми, понеже сме на финала на нашия разговор, нямаме много време. Вие конкретно на какво се натъкнахте? Къде, в кои райони на страната? Контролирано извозване, цитирах в началото на разговора, на гласоподаватели и агитация от секционните избирателни комисии. Най-големите проблеми срещнахме в община Симитли. Ние имахме в около 10 общини представители и докато на повечето места, всъщност в рисковите секции, защото ние традиционно наблюдаваме рискови секции, активността беше ниска от типа на 20%, то в Симитли имаше над 80% средна активност и точно такова извозване на гласоподаватели, инструктаж от страна на секционните избирателни комисии, застават пред самата секция и казват така трябва да се гласува, паравани, които така са построени, че на практика да се вижда. И може би това, което най-често алармираха наблюдателите ни почти навсякъде, е, че всъщност привидно здрави хора са водени от придружители и всъщност придружителите гласуват вместо избирателите, което в изборните кодекси, в методическите указания е уредено така, че само наистина, ако избирателят е възпрепятстван, това трябва да се случва, защото все пак избирателят трябва да направи более изявление за кого гласува. И всъщност това си индикация, че нещо нередно се случва. Благодаря ви много, господин Русинов, за това, че отделихте от времето си да се включите, макар и от разстояние, в нашия ефир. Ще ви очакваме и след балотажа, когато направите цялостната равносметка за изборния процес и всички онези неправомерни действия или бездействия, на които сте се натъкнали. Благодаря ви още веднъж. Реклама, уважаеми зрители, очаквам Калоян Паргов, член на Националния съвет на БСП.